Слава да бъде името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божие, благодарим Ти, че дойде на тая грешна земя да ни намериш, да ни изкупиш, да ни благословиш, да ни насърчиш, да ни цариш. Господи, благодарим Ти, слава да бъде името Ти. Господи, събрали сме в Твоето име Исусе и Те молиме да ни помилваш, да погледнеш милостиво към всеки един от присъстващите, каквото сме Ти съгрешили, да ни простиш, да ни помилваш и да ни дадеш Твоята благодат, от която имаме голяма нужда, понеже разбираме от опит, че сами нищо не можем да сториме. Затова Те молиме за благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане, а и благодат за изпълнение на Твоите заповеди, защото си казал, ако ме любите, ще пазите Моите заповеди. Господи, помилвай ни, благослови ни, да бъдем единомислени, да се получаваме от вечното Божие Слово, да се насърчаваме, Господи, и да се стремим да се доближим по-близко и по-близко до Теб. Пази ни, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, пази ни от изкушенията на света, на съблазните в този свят. Пази ни, Господи, от хитростите на лукавия, пази ни от лъже учители, от лъже пророци, от лъже апостоли, фалшиви апостоли, пази ни, Господи, да стоим в пълното и в чистото Твое Христово учение. Сега Те молиме, благослови ни като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме, и Те молиме, прибавяй нашите роднини към спасяващите се. Алилуя! Молиме Те, Господи, привличай ги. Амин. Молиме Те, души святи, води ги в подножието на кръста, за да бъдат изкупени и спасени и близките и роднините ни. Молиме Те за нашите сънародници по целия свят. Там, където са, в Америка, Канада, Южна Америка, Азия, Африка, навсякъде, където има наши сънародници, молиме Те да ги пазиш и да им помагаш. Ние Ти благодариме, че при бедствията, които стават по целия свят, обикновено нямат пострадали наши сънародници. Молиме Те, Господи, да благословиш управниците, да ги вразумиш, а и народа да вразумиш, и да привлечеш този народ към себе си, и да го освободиш от духа на Антихриста, който го мами и го лъже. Разбържи и освободи България от духа на Антихриста. Господи, слава да бъде името. Алилуя! Слава да бъде името Ти. Господи, помилвай ни с нас. И в нас остани, Душе святи, слава да бъде името Ти. Амин. Предлагайте песни. Изпълни ни, Душе святи. Няма номер. Само ние си сестра. Първите ли? Не, една е сестра, ама аз трябва да напечатам за това. Ако е нямаше, не, не, просто, да, знаем само един стих от тях. А ти я знаеш цял. Не, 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 не. И стих, кой е важен? Да. Го чуеш? Oh,
Прослави. Ами няма номер, тук е... Тия са от различни песнанки, няма померанства, си ги някъде назад. Има отзад съдържанието. Началото на тия, ето на тия. Има ги в сионската познание. Прослави, радвай се и пей, Исуса прослави, радвай се и пей, Исуса прослави, Христо бенди в морето Той хвали. Старатък Исус на кръста подстрадал, Исус на кръста пострадал, народник Исус на кръста пострадал, и вместо Родина и Хето записал. Служи Господу Исуса, Исуса прослави, служи Господу Слухи Господу, Ісуса прослави, любов та моя в небі на горі. Радуйся і пей, Ісуса прослави, радуйся і пей, Ісуса прослави, радуйся і пей, Ісуса прослави. Слава, слава на Христа! Ти си чудесен, достоен за хвала, там на Твоя трон. Принасяме Ти жертва на хвала пред святия Ти трон. Мелодията хвала. Слава, слава. Thank you.
445. И 6. И 7. Не душа ми грей по славно облести от всичко земно се Христе той слънце сам си ти грей слънце славно слънце слънце мир важен Восос Христа. Солнце греби в душа, без душами музыка и хлеб, хвала на царя Бог, и тайни песнива сердце, а знам все чует ой, или 435. Бисер от Лъскав. Бисер от Лъскав, красив. Серима голяма цена,
нецупен срав, който на тази що живеят любов, най-сетне да се на него готов, той е за мен, той е за мен. Я широк, който ходи света, те вие още да. 593. Oh,
с посланието към галатяните. Стигнахме до трета глава. О, неразумни галатяни! Кой ви омаята вече се не покорявате на истината, вие пред очите на когото Исус Христос бе изобразен така, като да бе раснат помежду ви. Това само искам да науча от вас. Чрез дела по закона ли получихте духа или чрез послушание на вяра? Толкова ли сте неразумни? След като наченахте с дух, с плът ли сега свършвате? Нима на празно толкова много претърпяхте, да беше само на празно. Той е проче, който ви дарува духа и прави между вас чудеса, чрез дела по закона ли върши това или чрез послушание на вяра. Тъй Авраам повярва на Бога и това му се вмени за оправдание. Знайте проче, че ония, които се облягат на вярата, са синове Аврамови. И писанието, като предвиждаше, че Бог чрез вяра оправдава езичниците, отнапред благослови на Аврама в тебе, ще бъдат благославени всички народи. И тъй ония, които се облягат на вярата, биват благословени заедно с верния Аврам. А всички, които се облягат на дела по закона, се намират под проклятие, защото е писано: проклете всеки, който не изпълнява постоянно всичко, що е писано в книгата на закона. А че чрез закона никой не се оправдава пред Бога, това е явно, защото праведният чрез вяра ще бъде жив. А законът не иска вяра, но говори: който изпълни тия неща, той ще бъде жив чрез тях. Христос ни изкупи от клетвата на закона, като стана заради нас клетва, защото писано е: проклете всеки, който виси на дърво. Та благословението Авраамово чрез Христа Исуса да се разпростре върху езичниците, за да получим обещания дух чрез вярата. Братя, говоря по-човешки, и човешко завещание, утвърдено вече, никой не разваля нито допълни. Но обещанията бидоха дадени на Аврама и на семето му, не е казано и на семената, като на мнозина, а като на едного и на семето ти, което е Христос. Аз пък казвам, че законът, който се яви пред 430 години, не отменя утвърдения попреди от Бога завет за Христа, за обещанието, та обещанието да изгуби сина. Защото ако наследството е по закон, то вече не е по обещание, а на Аврам Бог го дарува по обещание. Проче, защо е даден законът? Той биде прибавен поради престъпленията, докле дойде се семето, към което се отнася обещанието и е предаден чрез ангели с ръка на посредник. Но посредникът не бива посредник само на едного, а Бог е един. И тъй законът противен ли на Божите обещания? Съвсем не. Защото ако беше даден закон, който да може да животвори, то наистина оправданието щеше да бъде по закона. Но писанието заключи всички под грях. То обещанието да се даде на вярващите чрез вяра в Исуса Христа. Преди да дойде вярата, бяхме под стражата на закона, заключени за вярата, която щеше да се открие. И тъй, законът беше за нас възпитател в Христа, за да се оправдаем чрез вярата. А след като дойде вярата, ние вече не сме под ръководството на възпитател, защото всички сме синове Божии чрез вярата в Христа Исуса. Всички, които Христа се кръстиха, в Христа се облякоха. Няма вече юдей ни елин, няма роб или свободник, няма мъжки пол ни женски, защото всички
Вие едно сте в Христа Исуса. Ако пък вие сте Христови, тогава Авраамово семе сте и по обещание наследници. Амин. Една чудесна глава за насърчение на всички християни, които се чудят какво да правят. Неразумни галатяни. Явно в Галатия са минали юдействащи християни, които са нареждали да се пази закона и така са объркали хората в Галатия. Както и днес има такива, които казваш, ако не пази съботата, не можеш да се спасиш. Или ако не даваш десятък, не можеш да се спасиш. Или ако нещо друго не правиш, не можеш да се спасиш. Ако можеше чрез закона да спасяваме, нямаше нужда Исус да страда и да плаща вместо нас. И тук въпросът е много за нас, особено които сме вкусили и от добрата реч Божия, от силата на Божия Дух, по дела изисквани от закона ли получихме Святия Дух? Или по обещание чрез вярата? Значи, трябва да бъдем наясно, защото има такива хора, които обикалят църквата и казват, ако не пазиш това или онова, няма да спасиш. И на хората съвестите почват да се борят, олеле, аз съм загубен, аз съм затрит, защото не съм изпазил това или онова от закона. Но на невярващите закона се отнася за невярващите. И когато ние благовестваме на хора, които не вярват, трябва да им говорим за закон. А не да ги лъжаме, не се притеснява, Исус те обича. Това е една лъжа. Исус те обича, но ако не се покаеш, отиваш в ада и се гориш. На невярващите хора трябва да им говорим. Под проклятие си, ако не повярваш. Ако не повярваш. Какво той да изпълниш? Ама аз съм много добър. Ама колко и ще да си добър, ние знаем какво е човешката доброта и човешката правда. Дрипава дреха. Мръсна дреха. Това мръсна дреха. Повтарям, той е пример на пастир Ножаро, който веднъж каза, че съжалил едно семейство, които били много сиромаси, при това и болни, им дал пари да си купат кола. И те си купуват кола и тръгват за морето и на един прелес влака ги удара ги избива. Ето го моето добро, казваше Ножаро. Ето моето добро какво направи. Ако не бях им дал парите, нямаше да си купат кола и нямаше да загинат. Разбира се, този случай е много силен, но по принцип трябва да знаем, че каквото и да правим, каквото и да помагаме, ако не е от Бога и не е по Бога, то може да ни навреди. Имах един работник, който беше известен футболист. При мене обаче така беше закъсал, жена му така беше го насвила, че не му даваше пари за закуска и особено за цигари. И той идваше при мене и каза, майсторе, дай ми 20 стотинки, 30 стотинки или 50 стотинки, дида да хапна една супа. И аз му дам 50 стотинки и гледам право на лавката и си купува цигари. На следващия ден идва отново, дай ми 50 стотинки за една супа, няма да ти дам. Тръгвай с мене, лада ти купа една супа. Не, не, аз сега после ще ям. Нема после да ядеш. Сега ще ядеш. Разбирате ли как може нашето уж добро да бъде злоупотребено? И така, трябва да помниме, че сме спасени чрез вяра в нашия Господ Исус Христос по благодат и подарък ни е това, че Той е платил вместо мен. Има много примери, когато сигурно сте чували, сега Светия Синод е обявил всички, които не са православни за еретици. И аз искам Светия Синод да го попитам, да ме чуе,
Имало е в концлагера, мисля, че Бухенвалд, не знам кой концлагер беше, един католик Папилушко, се е казал. Един католик Папилушко. Една нощ няколко затворници успяли да избягат от концлагера. Избягали са 5 души. Но началника на концлагера строява там концлагеристите и казва: за всеки избягал един затворник, трябва да ликвидирам по двама от вас. И ги строява и казва: първи, седми, 11, 3 крачки напред. И тия 10 души излизат напред. Но имало там един човек, който бил с 4 деца. А в концлагера имало един католик, Папилушко, който бил сам. И той казал на началника на концлагера: той човек има 4 деца. Може войната да свърши, да оцелее, да се върне и да си отгледа децата. Аз нямам ни жена, ни деца. Може ли да отида на негово място? И началника на концлагера казва: много благородно дело, излез на негово място. Излиза на негово място, изкарват ги и ги разстрелват. И сега, не, в Освиенцим беше това, в Освиенцим. Сега казват хората, които ходят в Освиенцим, че в една килия там има винаги свежи цветя. Хората минават и казват: на този, който даде живота си за този човек. Винаги трябва да има свежи цветя на кръста на Голгота от нас, защото той излезна и каза: Отче, аз ще умра вместо Петър Велев, вместо Розалия или вместо сестра Ваня. Аз умирам заради тях. Това е вярата ни, че ние сме изкупени. Цената ни е платена с кръвта на Господ Исус Христос. А закона не може да ни изкупи, защото ако не нарушим една заповед, не става дума само за 10-те Божи заповеди, но тук ще прочита още нещо, да видите къде ще бъдем и ние, ако ако разчитаме на закона, лемитите да възлязат и кажат на всички с висок глас: проклет да е който направи изделан или излят кумир, гнусота пред Господа, работа на художнически ръце, и да го тури на тайно място, целият народ да се обади и да каже амин. Проклет да е който хули баща си и майка си, и целият народ да каже амин. Проклет да е който отмести
Мездата на ближния си и целият народ да каже амин. Проклет да е който отбива слепия от пътя и целият народ да каже амин. Проклет да е който криво съди пришлеци, рача и вдовици и целият народ да каже амин. Проклет да е който легне с жената на баща си, защото той е открил края на бащината си завивки и целият народ да каже амин. Проклет да е който легне с какъвто и да е било добитък и целият народ да каже амин. Проклет да е който легне с сестра си, с бащината си дъщеря или с майчената си дъщеря и целият народ да каже амин. Проклет да е който легне с тъщата си и целият народ да каже амин. Проклет да е който легне с сестрата на жена си и целият народ да каже амин. Проклет да е който убива тайно ближния си и целият народ да каже амин. Проклет да е който взима подкоп, за да погуби душа и да пролее кръв и целият народ да каже амин. Проклет да е всеки, който не изпълни всичките думи на този закон и не постъпи според тях и целият народ да каже амин. Има ли такъв, който да е изпълнил целият закон? Има един, Исус. Исус. Останалите всички сме под проклятие. И затова тия дето казват, ние ще изпълним събота, нищо няма да изпълним. Нищо няма да изпълните, защото закона казва, че ако в твоето жилище баща ти, майка ти, дъщеря ти, внука ти не пазат закона, ти трябва да го изведеш на края на града и първо да хвърлиш камък върху него. Кой съботянин си е завел сина или внука на края на града и да каже, понеже не пази съботата, трябва да те убия. И така закона не може да бъде изпълнен от нас, не че той е невъзможен да се изпълнява. Всичко това, което го прочетахме, е възможно и може да се изпълни. Но нашето естество е толкова поръчено, че не можем да се справиме с закона. И затова Бог промисли и прати своя син. И сега, когато обикалят такива юдействащи християни, мормони, яховисти, не знам какви други си, адвентисти, трябва да изпълняваме закона, иначе сме загубени. Кажете им, че това няма как да стане. Не можем да го изпълниме. Но ние го изпълняваме чрез вяра и тогава чрез вяра ни се прощават греховете и тогава може да го изпълняваме. И аз съм ви казвал много примери за това, че закона не се отнася за нас, които сме вече под благодат, защото благодата изпълнява закон. Как става тая работа? Когато в едно заведение пише тук не се пуши, този закон за мен не се отнася. Защо? Защото не пуши. В друго пише тук не се пие и това не се отнася за мен. Защо? Защото съм освободен от алкохола, освободен от цигарите. Или тук не се крещи и не се псува и от това съм освободен. Тук не се краде в това предприятие, освободен съм от кръвен. В кое се краде? А? В кое предприятие се краде? Еми не знам, може да има някое предприятие, където не се краде. Обаче ние знаеме, че сме вързани точно от тая не се краде, не кради от тая заповед. Защо? Защото в който и дом да влезнем, ще намерим нещо, което не сме го купили. Може да е една химикалка, една тетрадка от предприятието или един болт, или един мечик, дето казва брат Христо, такива работи, мечици, болтове, гайки, те не са толкова важни. Но закона ще ни изобличи и ще каже не пипай, това не е твое, това е чуждо. И затова той народ страда, защото къщите и домовете ни има крадени работи. И аз си казвам и за себе си, казвал съм го този пример. Когато стана
големата градушка и моите прозорци на балкона беха спукани. Защо? Защото винкела ми го донесоха братовчедите и казвам, откъде го купихте, искам да си го плата. Не, а бе, взимай тука и слагай там винкела и слагай, прави си това, бе. Не, ни питай откъде сме го взимали. Ма не, ако е краден, не искам да го слагам в къща. Не е краден, подаряваме ти го. Обаче според мен не е краден. Откъде го докараха, тоя винкел не знам. Нали, малък такъв, колко е това? 15 на 15. Един ден, и този пример съм ви казвал, ми тръбеше един съндък, 12 лева струваше, казвам там на четвостото, искам да си купя, да отварям нова партида, и дома да не става, не ме интересува, никъде не мога да ти дадем това. И моите колеги ми звънаха там, един път беха ходили некъде по Златица, бай Петре, какво става, носим ти един съндък. И ми носат един съндък да си слагам житото, в него това гледах кокошки. Вземах съндъка и го вкарахме там в мазето. През нощта сънувам, че носа съндъка, той не мога сам да го носа, а в съна мога, нали? Носа съндъка и отгоре на съндъка един дявол с рога, опашка и танцува, играе. И вика, само да влезна в къщата ти, само да влезна в къщата. И влезна в къщата ти. С този съндък. Разбирате ли какво става? И сега кой ще каже, в моя дом нема нищичко, нищичко. И ако тръгнем по закона, трябва да бъдем изтребени. Трябва да бъдем изтребени. Но пак ви казвам, на невярващите хора не се говори за благодат. На тех се казва, предстои ти съд, да знаеш, че изправиш на съд, каквото си откраднал, ще трябва да отговаряш. Каквото си извършил, ще трябва да плащаш. Пред Бога ще бъдеш съден по Божия закон. Освен ако повярва, че Исус Христос е платил цената. Не мога да вярвам, не искам да вярвам и щом не искаш да вярваш, ще се явиш на съд. Ще се явиш на съд и това е лъжа. Тия много богослови сега, които говорят и лъжат хората, понеже Бог е любов, понеже е много милостив, той ще е да спаси и Сатана, и Юда Искариотски, и всичко ще бъде спасено. Няма да стане така, защото Исус не може да лъже, Той говори истина. Той говори истината, а там ще бъде плачен, скърцане с зъби, където червая им не умира и огъня им не угасва. И така Авраам, като повярва на Бога, стана приятел на Бога и това му се вмени за оправдание. И когато ние вярваме в Исус Христос, на всичко това, което Той говори и Му имаме доверие, ние Му ставаме приятели. Ние сме Неговите приятели, които Му вярваме. Защото има нещо много важно, което искам да го запомните, защото ще срещнете хора, които казват, че са ви много добри приятели. Много добри. Те са готови да се жертват за вас. Но когато вие нещо им говорите и те ви слушат и накрая казват това, което говориш не е вярно. Какво правят тия хора? Ми правят те лъжец. Те са ти много добри, но те правят лъжец. И когато Бог ни говори чрез Словото си, чрез пророците, чрез апостолите и ние казваме, еми Господи, това не е вярно. Какво правиме ние? Правиме Бога лъжец. И искаме след това Той да ни благославя. Как ще ни благослови, като го хулиме и го наричаме лъжец? По този начин го правим лъжец. А когато му вярваме на всичко, което да вярвате, тези модни, несмислени по сърце, които пътуваха за Емаус, да вярвате на всичко, що са писали пророците. И когато ние вярваме на всичко това, което са писали пророците и повярваме, че Исус е платил цената за греховете ни, идва освобождението и промяната в нашия живот. Миналия път, нали, по-миналия, Свет ти пита какво е новорождение. Това е новорождение. Преди си крал, сега не искаш да кажеш. Преди си говорил маршрути, сега не искаш да гледаш маршрути.
и ни се вршил други неща. Самото Твое естество е родено вече от дух и вода и не иска да живее по този метод на света и начин на света, да угажда на света. И затова ни се струва много грубо това обвинение на апостол Яков или на Святия Дух чрез апостол Яков. Прелюбодейци и прелюбодейки, приятелството ви с света е вражда против Бога. Приятелството с света ни прави прелюбодейки и прелюбодейци. Ама ние живееме в този свят. Верно е, живееме в този свят, но не трябва да се ползваме от този свят, като че ли тук всичко ще векуваме, дето казва народа. Ето, проклете всеки, който не изпълнява и то постоянно всичко, що е записано в закона. Проклете, който не го изпълнява. И няма такъв, който да каже, аз всеки ден, по всеко време на денонощието изпълнявам всичко писано в закона. А чрез закона не се оправдава нито една плът, защото праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но обърнете внимание, праведният. Защото хората не обръщат внимание на думите и казват, не пише грешника чрез... Грешника чрез вярата си ще бъде жив. И кога ставаме ние праведни? Тогава, когато повярваме, че Исус е платил цената за нашите грехове. И чрез Неговата правда ние се оправдаваме и ставаме ново творение. Това е важно да знаем, че сме нови творения. И че сам Той Исус, като висна на дървото, стана проклет вместо нас и ни изкупи от тая клетва на закона. Проклет, който не изпълнява по всяко време, или тук беше писано, не изпълнява постоянно всичко записано в книгата на закона. А Исус Христос ни изкупи от това проклятие. То виси върху цялата планета. И хората, които не искат да приемат Господ Исус Христос, не искат да повярват, това проклятие е върху тях. И те се чудят и се питат какво става, защо стават земетресения, защо стават наводнения, защо умират деца, защо умират старци, в страшни мъки. Ами защото всичко това е под проклятие. Защото не искате да дойдете при мене, да не би, казва Господ, да ви изцеря и да ви спася. Не иска да отидат при Исус, да не би, да ги изцери и да ги спаси. Затова даденото обещание на Авраам се отнася за всички вярващи и ние чрез Исуса Христа ставаме чада на Авраама. И когато някой ни кълне нас, християните, клетвата се връща върху главата му. И много хора и вчера, и нощеска ми се обажда една жена в 11:30 да ми говори за магиосници, че нещо я кълнат, че е плени дъщеря или не знам който. Братовчетки, ако сме Авраамово потомство и некой те прокълне или ти прави магия, магията се връща на главата му и клетвата се връща на главата му. Това е истината. Нека да го знаят и магиосниците, и окултистите да знаят, и сатанистите. Ще изтребяме християните. Няма да ги изтребите. Защо? Защото Исус казва, портите адови няма да надделят на църквата. И така Бог обеща на Авраам, че в него ще бъдат благославяни не само юдеите, не само семитите, но всички народи. Всички народи. И тук накрая апостола казва, вече няма ни грък, ни юдей, няма свободник, няма мъжки, женски пол и тук, нали,
Розенберг го обвинява апостол Павел, че по този начин той объркал расите, нали, защото те се читаха за висша раса и видяха каква висша раса са, като ги набиха и загинаха 11 милиона германци и тогава разбраха колко са висша и че Бог само те ги обичал и те ще ни да наредят нов ред на земята. И сега па други се явяват, които ще я наредат нов ред на земята. И този ред ще бъде православния ред. Който не е православен, е под анатема. Който не е православен, е еретик. Да не говорим и за колко други католици и евангелски християни са дали живота си, за да благовестват, за да несат Евангелието в Африка, в Азия, в Австралия, в Америка и са положили костите и живота си и те ще ми кажат, да, но апостол Павел казва и живота си да положиш, да дадеш на изгаряне, ако любов нямаш, нищо не си. И те тия хора от омраза ли отидоха там да станат мисионери? Има българи, които са мисионери в Китай, в Индия. Те от омраза ли отидаха там? Ако любов нямаш, така е, верно е. Ако любов нямаш, ако отиваш заради слава и величие. И така ние трябва да помниме, че сме изкупени поради вярата, която имаме към семето на Авраам. И тук не казва семената, нека чуят пастири и проповедници, които бръщолевят за братята на Исус Христос. Семето, не семената. Ако Дева Мария беше родила 5 синове и 10 дъщери, щеше да каже семената, родени от Дева Мария. Само едно семе. От Дева Мария едно семе. И Той е Христос. Няма други. И какво представлява за нас християните закона? Дете водител да ни заведе в подножието на кръста. Закона ни казва, че сме грешници. И затова ви казвам, говорете на невярващите, им кажете, че са грешници. Те може да скачат, да рипат, обаче това е самата истина. Самата истина. Ето чухте писмото на Мария Штрум от Германия. Мислех си за много стабилна християнка, консервативна християнка. И като прочетах мирния договор, се ужасих. Ужасих се, че ме има на много места в мирния договор. Ама има ни. Прочетете, вземете си от време на време, всеки един от вас, вземи мирния договор, че ти да видиш къде се намираш. Да видиш какво си прави. Защото един от най-големите грехове е духовното блудство, т.е. отиване при гледачка, при врачка, занимаваме се с други богове, с други енергии, с други духовни учения, а всичко това е духовно блудство, което Господ мрази. И ние знаеме от... Четете книгите там на царете, особено четвърта книга на царете, ще видите. И той цар върше, което беше неугодно на Бога. Той ходеше там по оброчищата и правеше това и онова. Господ го ликвидира. И друг, и трети, и четвърти. И всичко това беше неугодно пред Бога. Други богове, а стари вали и не знам какви. А вижте какво става в България. Точно това, което е неугодно, интелигенцията в България го върши. Дано, Ванга, не знам кой си, Штерона и не знам какви други магиосници са на почет. При тех са на почет. Това, което Господ го мрази, да се тича при гледачки, врачки, магиосници и други гадатели, астролози, това нещо Господ го мрази. И
те трябва да знаят, че всички тия, които го вършат, са грешници. И ако не приемат Господ Исус Христос за свой спасител, да плати цената за техните грехове, ще трябва да си плащат. Ще трябва да си плащат, а заплатата за греха е смърт. И тук не става дума за тая смърт на тялото, а смъртта на душата, която е страшна. Защото има втора смърт, за която малцина проповядват и за която малцина говорят. Има втора смърт. Тие, които не беха записани в книгата на живота, беха хвърлени в огненото езеро. Затова постете, молете се, плачете, викайте за вашите близки роднини, викайте да дойдат под ножието на кръста, за да бъдат спасени душите. Какво още направи закона? Направи още едно нещо. Заключи всички човеци под грях. Заключи ги. И няма човек, който да каже, аз не съм съгрешил. Няма цар, няма пророк, няма да каже, аз не съм съгрешил. Един само каза, в какъв грях ме обвинявате? Помните ли? Исус попита фарисеите, в какъв грях ме обвиняват? В какво ме обвиняват? Заключи в грях. Та ония, които искат да бъдат отключени, да приемат помилване. Има един действителен случай в Америка. В един град живеел един много благочестив човек, християнин, който бил много добродетелен. Но се е случило така, че се скарали с някаква компания там и той ударил някакъв младеж там, он е паднал назад, ударил си главата в бордюра, темето му отзад по главата и умрял. И според тогавашното законодателство в щатите е око за око, зъб за зъб. Той трябва да бъде обесен. Но жителите на този град се събрали и казали, той младеж беше много добър. Просто това е нещастен случай. Моля ми се пред съдята, помилвайте го. Между другото, губернатора бил също и свещеник. Така било в този град. И той като вземал предвид цялата тая петиция, разговарял и с родителите на убития младеж, които казали, ако го обесите, нашия син няма да се върне, не го осъждайте на смърт. И той отишъл в затвора губернатора, искал да говори, но вече е облечен като свещеник, защото е и свещеник бил. При младежа и му казал, искам да поговоря с теб, приятелю. Махай се от тука, попе, не искам да говоря с попове. Не искам да разговарям с попове, няма какво да ми говориш. Искам да поговоря и да ти кажа нещо много важно. Твоето важно не ме интересува. Твоето важно не ме интересува. Аз извърших престъпление, ще умра. Махай се и той се махнал. Не мога точно да ви, но с мои думи ви го предавам. И той си отишъл. След малко дошъл началника на затвора и казал, какво стана? Какво стана тука с това? Изгони го, вика. Ма защо си го изгонил? Ти знаеш ли кой е той? Това е губернатор на града. И той ти носеше заповед за помилване. И той ти носеше заповед. Върнете го!
Върнете го, обаче е късно, той се е заминал. Върнете го. Така ще стане с много човеци, при които Исус е дошъл на вратата им. Дошъл е с една брошурка, дошъл е с една покана, ела да отидеме на църква. Дошъл е в неговия дом, в живота му и той му казал, махай се, не искам да те слушам. И в съдния ден ще трябва да плаща за това, което извършва. Това е. Исус идва с заповедта за помилване и тя е записана в Божието Слово. Който вярва в Него, има живот вечен. Така пише в тая заповед за помилване. А който не повярва, ще бъде осъден. Който не повярва, ще бъде осъден. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Ето, това е вярата. Не който изпълни това и онова, направи това, онова или направи големи църкви или манастири или не знам какво направи, а който повярва. Който повярва. Това се иска, но не да вярва и да казва има ли го, нема го, защото една жена на Долно Камарци идва и вика, абе, сънувах сън на улицата Веспира. Вика, сънувах, вика, мъжът ми е починал и казва, че е гладен. И аз умесих една питка тук и раздавам, че е гладен човека да си хапне. А викам, той не може да яде. Как не ми? Не може, защото той нема корем, нема зъби, нема той. Умрелите не ядат. Ама да си спомним за него. Добре, аз си спомна за мъжа ти, беше добър мъж, добър човек. Сега, кажи ми, сестро, вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Може и да е имало такъв човек, но не е много сигурно. Може и да е имало. Значи може и да вярва, може и да има. Няма да ни ползва такава вяра. А иначе за умрелите раздава, но дали го има, дали го нема, или пък друга, има ли го, нема ли го, ние не знаем. Има го, опитали сме го, защото Господ казва, косете и вижте, че Господ е благ. Косете и вижте, и ще видите, че Господ е благ. И така Исус е това, който ни изкупва и ние трябва винаги да благодариме и да го славиме, както го и славяхме в тия песни, които пеяхме. И когато ни заведе детеводителя пред Христа и дойде вярата, ние вече не сме под ръководството на този възпитател закона. И ставаме какви? Синове и дъщери Божии. И ставаме деца на Бога. Синове и дъщери Божии. Може някой от нас да каже, ама ние сме много лоши. Еми, лоши ама синове. Лоши ама синове. Има ли бащи, които могат да кажат, всички бащи кажат, моите синове са много добри. Едни викат, моят син е много лош, ама си мой син. И така и ние, може да сме лоши, но сме синове чрез вярата в Христа Исуса. И затова всички ония, които повярваха и се кръстиха, а трябва да се кръстат, в Христа се облекат. Православните пеят при кръщането. Една песен, Христа, само че сега не се сещам. Во Христа облекохте се. Во Христа крестихте се, во Христа облекохте се. Облекохте се в Христа Исус.
Само казва апостол Павел, като се облекохме Христа Исуса, да не се окажеме голи. Да не се окажеме голи и посрамени. Няма вече юдей, няма елин, няма роб, няма свободник, няма мъжки пол, няма женски пол, защото всички сме едно тяло Христово. Това не означава, че мъжа не трябва да си изпълнява задълженията, жената нейните задължения, нали? Ние сме едно Христово тяло, но един е малък пръст, друг е голем, друг е око, друг ухо и така всички сглобени заедно представляваме тялото Христово. И това е църквата. Тя не е православна, не е католическа, не е баптистка, методистка, не е Христова Божия църква, Булина Ливада, не е Божия църква България, не е българска Божия църква, а е Христовото тяло. И може би това наподобява малко на Белото братство, но Белото братство е съвсем друго нещо. Нали, ония, които вярват в Дано, нали, от целия свят, представляват, нали, това Бяло братство. Понеже познавам някои дановисти, които беха големи грешници и които ги знам, че са грешници, и Пламен познава един такъв, който ми се обажда от Франция. Може ли да се ожена за жена, която не обичам? Не е редно да се жени за жена, която не обичам. И той се обърна към жена си. Брат Петър каза да те зарежа тебе и да си намеря жена, която обичам. Брат Петър каза. И той се счита, че е от Белото братство. И такива са и мои колега имаше, които са от Белото братство. И краде, лъже и от Белото братство. Всички ония, които искрено вярват сърцето си, че Исус е умрял за техните грехове и че Бог го възкреси от мъртвите, са Аврамово потомство. Аврамово потомство. Естествено, че такива е редно да се кръстат. Но има и такива, които не са били кръстени, като разбойника на кръста, но аз не знам, може и да е бил кръстен, но може и да не е бил кръстен, но за него няма информация, че е бил кръстен. Но той изповяда и призна първо, че справедливо е наказан. Справедливо сме наказани. Първо това трябва да признаваме, когато сме болни. Страдаме, защото сме грешни. Страдаме, защото сме грешни. Има и такива случаи, като Йов. Ама колко са Йововци? Колко? Кой от нас може да каже, аз съм Йов? И Господ ще се похвали с мен и ще каже, видите ли го той? Брат Петър или брат Пламен или някой брат, който изобщо не са съгрешили. Виждате ли го? Не сме Йововци. Признаваме греха си. Аз за себе си казвам, оня ден в Ловеч, в неделя, един пастир се молише, Господи, наказвай ни. Викам, Господи, прости. Не го слушай, Господи. Почва си да казваш, трябва да ни изтребиш. Защото аз имах една такава опит. Един ден, една сутрин се помолих и казах, Господи, за всяка грешка искам днеска да ме наказваш. За всяка грешка. Вечерта целия бех в рани. Целия бех в рани. Всяка неправилна мисъл, всяка осъдителна мисъл следваше някакъв отплескане на ключа или на нещо, което държа, или нещо падаше и ми удраше. И до вечерта бех целия в рани. Е, такива светци сме ние. Такива праведници. И съм ви разказвал за този случай, където брат Цецо дойде и каза, иди кажи на Петър Велев да не псува. Какво? Така гнила дума не е излизала от устата ми. Готов съм да се закълна, че това не е верно. И после какво се отказа? Че аз съм станал причина моите колеги да псуват там едно сираче. Тоест псувал съм ги с устата на колегите. Аз съм дал причината да го хулат и да го псуват. И толкова сме недостатъчни,
Но въпреки това сме какво? Авраамово потомство. Авраамово потомство чрез вяра, усиновени чрез Исуса Христа. Когато демона, който беше Иван Томасян, започна да ръмжи там и да казва: ти ли бе, ти ли ще ме гониш бе? Тие, които са в тебе, са от нашите. И аз му казах: сега ще видим и кои са вашите и кои са нашите. В името на моя небесен Отец, само това казах. Ва, моля ти се, не ме мъчи, не ме мъчи! Знае ли демона, че ние сме усиновени? Знае ли? Знае. Само, че трябва да му кажем, а не да се плашим. Сега, кой ми каза вчера, че някаква сестра имала проблем с... А, да, една сестра там по телефона ми се обади от Англия, че има някакви проблеми и майка и сънувала сън, че вижда един някакъв демон с три очи и се събужда и отива при дъщеря си и почва да го гони той, демона, но той почва да се смее и да й се подиграва. Гониш ме, ама немаш вяра. За да може да бъде изгонен, трябва да го вярваме това, ама да го вярваме, че сме деца на Бога. А не дявола ни нашепа. Помниш ли какво направи? Е, преди толкова години и къв грех. Ма направи го, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очисти от този грех. Очисти ме, не се връщайте назад. И се опочвате срещу него. И така помнете, че чрез вяра ние сме наследници. Ние сме наследници на Небесното царство. И това наследство никой не може да ти го отнеме. Защото сме усиновени. Усиновени чрез Исус Христос, сме усиновени от Бога. И сме синове и дъщери. Така пише. А които му повярваха, даде им право да се наречат синове и дъщери Божи. Право ни дава Бог Отец да се наричаме синове и дъщери Божи. И нема защо да се притесняваме от това. И такива сме. Синове и дъщери Божи. И за съжаление много хора не го разбират и се молят. Една сестра, тя е покойна сега. Брат Петре, аз се моля цяла нощ. Какво се молиш, бабо Ранчо? За какво се молиш? Като отида в ада да съм накрая, да не съм в най-големия огън. Абе, нали ходиш на църква, нали вярваш, че Исус е Син Божий, нали вярваш, че е възкръснал? Ами вярвам. Вярвам, ама имам грех. Какъв грех е? Ами имам, вика, аборт. Ами какво като имаш аборт? Ама аз съм убийца, ама знам, че си убийца, ама Исус умря за твоя грех. Той умря за твоя грех. Не бой се. И много такива християни, които са извършили един или друг грех, той дявол им го напомня: ами ти изневери на мъжа ти, ами ти изневери на жена си, за какъв се правиш? Ама вярно е. Ама кръвта на Сина му Исуса Христа ме очисти от този грех. Очистите и забравяш го и вървиш напред. И вървиш напред. Така, до тук това е тая глава. Искам да ви кажа, че в неделя бехме в Ловеч. Много народ имаше, много свидетелства, нали, неща, които и за мен се отнасяха. Една сестра стана и каза: миналото идване на брат Петър, той се помоли за мене, аз имах много проблеми, всички проблеми изчезнах. Друга сестра дойде при мен и каза: брат Петре, години наред не можех да спа. Години. Помоли си за мене на следващия ден. От тогава вече няколко, 2-3 седмици спа като агънце. Обаче, вика, кръвното малко ми е по-високо. Ами викам, че намалиш хляба.
Ами на мали го, ама въпреки това. Ами килограмите трябва, тя така пълничка жената. И килограмите трябва да намалиш. Едно мало момиченце, може би на 17-18 години дойде и казва: брат Петре, имах страшна немощ, не можех да хода, толкова бех зле. И ходех от лекар на лекар, от изследване на изследване и накрая лекарите казаха, че това е в резултат на щитовидната жлеза. Явно щитовидната жлеза нещо не е добре и оттам тая немощ. И вие се молихте тук за мене, гонихте немощен дух, прибрах се вкъщи и се развъртях, почнах да работя, да тичам си. Майка ми казва: «Кво ти стана, бе? Кво стана, бе?» И сега съм жива и здрава, няма немощен дух. Немощният дух изчезна, но имам проблем с очите. Ще се молим, сестро, и за очите. Дойде и една сестра и казва: брат Петре, много те моля да ми простиш. Какво бе, сестро, ни те знам, ни те познавам, какво да ти проста? Моля те, прости ми. Прости ми, брата. Прости ми, за какво да ти проста, бе, сестро, бе? Ами, понеже казаха, че пак ще идвате, и дойде тук един пастир и говори, вика, против тебе, и аз му повярвах, че ти си лъже учител, че ти си фалшив учител, да не те слушаме, и аз му повярвах. И сега те моля да ми простиш. Еми, викам, прощавам ти, мен не ме е боляло, че ти си повярвала на тоя хулител. Това ли трябва да правят пастирите по църквите? Обаче тук означава, че от нас има човек, който е се обадил в Ловеч. Петър Велев идва в неделя. И веднага е застанал там. Е, не му вярвайте, не му вярвайте. Не му вярвайте. Ами ако иска да ми вярват. Ако иска да ми вярват. Но имаше много говорители и като почнахме от 10 до 3. Един говорител, втори, и аз говорих 15 минути или колко там, може би десетина души. Темата беше една и съща, нали, да бъдем едно. Исус се моли в Гецеманската градина: Отче, желая тия, които си ми дал, да бъдат едно, както сме ние с тебе. Аз в теб и ти в мен, те в мен и аз в тях. Да бъдат едно за единството на вярата. За единството на вярата. Но случи се така, че ние се объркахме и питахме там за Евангелска църква и те ни пратиха много близо до тая църква, е Методистката църква. И там на вратата седеха два мъже. Единия пуши цигари, като попитахме, търсим еди каква си цънка, той се смути, така смачка цигарата. Явно излезна от църква да си изпуши цигарата. Човека не го осъждам. И те ни излагаха, че няма такава църква в... Няма такава църква в Ловеч. Божия църква. А там беха събрани повече, може би от 100 души. Когато им казахме, че така и така са ни казали, така, а пастира на тая църква излезна от нас и отиде там, понеже там им плащат заплати. Тук служиме без пари, а там им плащат заплати. Човек отиде за заплата, има деца, има семейство. Но говориме да бъдем едно и пак няма Божия църква. Нема Божия църква. Оние там не приемат Святия Дух. И така нататък. Затова трябва постоянно да се изпитваме. И така решихме, обади се един мъж, казва: аз съм парализиран, поне сте в Ловеч. Моля ви се, аз съм в Плевен, в Велико Търново, моля ви се, минете покрай мен, елате. И аз му казвам: да отидем ли? Ми отиваме, утре може да е късно. Отиваме там и се оказа, че този човек е от 14 години парализиран, от гърдите надолу не може да мръдне. Така са го оперирали, така са го нагласили, че
Ни напред, ни назад, ни наляво, ни надясно. Все едно, вика, имам една бамбукова тояга, вика, в гърба и не мога на никъде да мръдна. Той човек изповеда греховете си и каза, че го има на много места в мирния договор. Призна, че е голем грешник. Обеща да изхвърли всички богохулни книги, дискове и такива порнографски филми и други подобни, но веднага неговия син веднага започва да ги изхвърля вънка на колата. Помолихме се и ние усетихме големо помазание в молитвата, а и самия той каза, огън мина пред цялото ми тяло и в краката и навсякъде. И така тръгнахме си оттам, за да отидеме в Горна Оряховица при брат Сашо, да се помолиме и да се видиме и с него, но вече беше късно, 8 часа ли беше 9. На другия ден Мариан се обажда първо на Димчо, след малко се обажда и на мене и казва, брат Петре, много съм радостен, стана много голямо чудо с живота ми. От 14 години аз не съм могъл да мръдна нито напред, нито назад, нито наляво, нито надясно. Слагат ме труп на леглото и жена ми и сина ми ме обръщат налево или надесно. Сутринта, след като вие се молихте, изведнъж се изправих. Седнах, завъртях се от кремата и се изправих до леглото. И жената вика, ха, какво става бе? Какво стана? Ами стана, ето това стана. Станах. Обаче след 15 минути жена ми казва, ха, ти преди си могъл да го правиш, ама си се правил, че не можеш да го правиш. Вика, кажи ми какво е това неверие. Кажи ми какво е това неверие. Гледа, вижда, ами ти си могъл и по-рано, ама си се правил, че не може да станеш. 4 пъти е бил на операция в Москва. Не знам колко пъти в България е бил на операция. И той казва, след всяка операция нула подобрение. Нула подобрение. Присаждали са му там какви волови клетки. Нищо, нищо. Лекарите са му казали, никой не може да ти помогне, защото гръбначният ти стълб е станал като косъм. Не може. Примири се с тази идея, че никога няма да станеш. И ето, продължаваме да се молим и за Мариан, да хвърли количката и ако иска пък да я донесе тук, да я видиме. Но, какво е направил Мариан след като ни е намерил в интернет? Започнал е всичко, каквото вика е публикувано в интернет, за вашите събрания съм го прочел и препрочел. Всичко! И от тогава казвам на майка ми, качвайте ме на количката, има ли църква в църквата? Там. Най-малко 3 пъти в седмицата съм там, в църквата. Там, да слушам. Има ли значение това? Ами има. Защо? Ами защото общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Аз не знам как става, но го вярвам, че е така. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. И така оттам отидахме при брат Сашо. Ще го кажа, Сашо, защото е важно това за тия хора, които ги е страх да изхвърлят една книга. Вика, чувствам се омъчнен, имам проблеми, нещо ме потиска. Ние се помолихме, защото стана късно вече, 9 часа вечерта. Тръгваме си и казвам, Сашо, изхвърли книгите, които си ги събрал. Защото той каза, всички книги, които са съмнителни съдържания, съм ги събрал в 4 кашона. Ако бъркам нещо, поправи ме.
Обаче ние тръгваме и той решил да послуша вечерта, взима книгите от мазето, понеже каза, събрал съм ги, ама са в мазето. Ние му казваме, мазето, дявола си е в къщата ти. Дали е мазето, дали е на тавана, той си е дома при тебе. И свали ги. И като пътувахме некъде, не знам къде бехме, след Велико Търново към Севлиево, той се обажда по телефона и казва, голямо освободение почувствах. А радост ме изпълни, като изфърлях на къса книгите и ги върлих в копта за Бокук. Панчо, Марат, Дантон, Роберт Спиер, дома ли са? Пазиш ли? Една по една ги... Една по една. Е, Сашо наведна ги изфърли и нека той да каже. Кажи, какво стана, Сашо? Тържанията и другите неща, които ме внучваха и същевременно виждам събранията, което се случва. Обаче дявола не ми дава мира към на книгите и дръж като нещо ценно. Влизам назад, излизам, те са там. Аз ги свърлям по столбите, обаче с идеята като ги кратя на сила книгите и се реши проблема. Обаче разбирам, че не е така. И когато говорим ми, се молим ми, когато изповядаме вместе си на вас, като говорим ми, още като говорим и тогава, не иска да стана, но той да ги изхвърля книгите, като бяха там. Но когато ги изхвърлих, просто цялата ми тениска мокра беше и голяма сила си казва, като не ги изхвърля книгите, няма да се успокоя. Трябва да се преборя. И като ги изхвърля книгите, да ставам на улиците и погледна само нагоре, към небето, без да кажа нещо. И веднага усетих и една свобода, така една лепка. И се превърнах един час на стола, така съм самолет и пуснах едно пропове да гледам и чак късно вечеря и тогава да се обадих. Тогава ли са? Обаче тези книги бях събрал, като правих ремонт на библиотеката в кашона. И така се стоят. И аз въобще нямам сили да ги изхвърля. И като гледам книга в библиотеката, сега само библии, християнска литература и дискове. И даже брат Минчо ги огледа и века, това е добре, века, но другите книги ще не си ги свърнал. Да река сподели. Не че заради брат Минчо. Ама нещо дърпаш ли те да не ги свърлиш? Еми, щом 3 години съм ги държал, без да ги свърля. Значи разбирам, че борбата е голяма, сега разбирам какво е. Разбираш, че има вътрешна борба, не ги свърля и свърли ги. Не ги... Сега като ги свърлих, ще кажа, че нещо бега напред, а нещо настига. И затова, значи, не уверено усилен, като ги изхвърлях и това са това радост и спокойствие и мир, защото съм забравил, те са най-различни книги. Руски автори, български, най-различни. Различни автори. И това е наистина, тогава, в първата неделя до сега, наистина седмицата благословена, радост и много спокоен бях на работа. И много размишлявах върху тия неща и виждам, може да е малка победа, но си е победа. Ама не е малка победа, защото ти си надвил. Е да го чуе малката бойка, защото тя тук ли е, нема е. И това е борба, нали? Тя елата ще изфърлиме книгите. Отиваме, не, не ги пипайте. И какво става? Ами духовна война е, затова питам Панталей. Свърли ли го Роберт Спиер и Марат и Дантон? Ти е убийци, откъде ето тържа? Лека по лека. Ами така е, брат Петри, на работа виждам. Има колеги, викат, няма да те оставим така да бъдеш по-различен от нас. Няма да те оставим, ще те мачкаме тука. Ще те хулиме. И аз като не му отговарям нищо така, заме се усмихвам и те му оставят така и се приемам пак под натаките му сега. Полека спира. Мога да кажа нещо във връзка с... Когато вие дойдохте с брат Винчо, аз ще ви кажа, брат и сестри, че ви чувал, напълнихме с книги. Аз усетих една прониране, една свобода. Аз усетих, че никога не съм имал на тези книги във къща. Оставихме с брат Винчо, да гледахме книгите, имам още един раз. Осмятам и тек напълно да ги махам. Така че, слушайте това, което ми каза тук брат Петър или брат Сашо,
прегледайте си в къщи и направете всичко това, което е поблокувано и което не е във връзка с Словото Божие. Значи, тези книги аз казвам, никога не съм имала на къщи. Имам още един раз и сега да ми те книги. Колко да не става тук една книга. Така че послушайте ми, прегледайте си. Имайте предвид, че сега в учебниците на децата антихристите нарочно прокарват такива подигравки по адрес на Бога, подигравки по адрес на Исус. Оглеждайте ги, внимавайте, внасяте в домовете си такива неща. Аз съм чел Хитър Петър и настрани ходжа. Не е имало такива гнусоти, сега са го вложили вътре. Подигравки с майката на Исус, с Исус. Какви са тия редактори? Ма не се чудете. Имаше ли във вторник ще бъде 24 май, върви народе възродени. Нали, от Стоян Михайловски този хим върви народе възродени. Стоян Михайловски беше ли записал и Бог ще те благослови. Имаше ли го? Имаше го. А сега има ли го там? Нема го. Защо? Кой им даде право да го махат? Кой им даде право да махат това изречение от този хим? Кой им дава право? Те са господарите, антихристите. Горко им. Горко им, защото светът им се завие. И както, нали, наичко са им казали, през ваканцията си купете, препоръчвам и Хитър Петър да четете. И какво пише в Хитър? Те мърсоти, боклуци, за да могат да зарибат децата, да ги научат да се гаврат и да се подиграват. И не реселил опомника това, което стана в Брюксел и в Франция от тия подигравки. Или още искат да ядат бой. Но какво да се прави? Това е положението. Това е истината. Ами радваме се за Сашо, че реши и свърли и сам чувства, че дойде свобода, мир, дойде радост. И това свидетелство да се замислите за него. Огледайте се какви боклуци имате в къщата си. Не само книги. Не само книги. Аз вчера някой ми е подарил някаква завръзка или някоя нещо търсех там и впрочем търсех да си намера разписките за водата, дали съм я платил в долу Камарци. И гледам една така за такива завръзки. Аз не носа връзка, ама някой е подарил и на връзката една змия и някакви петолъчки. Там и нещо на... Айде на буклука. Ама ми стои в къщата. Стои ми в къщата. Позлатена. Не е позлатена, пожълтена. Това е някакъв подарък. Огледайте се, огледайте се. Ицко, какво искаш да кажеш ти се? Ами искам да кажа, че кажа. Кажи, кажи. Ами не го обнасяйте в къщата си Буда. Буда. Еми така искат да ги научат. За Буда, за Мохамед, за да... Обаче, знам, че сестрите гледат тия индийски филми. Много от сестрите ги гледат. Обаче тия... Аз се загледах малко, сега една сестра ми се обади, вика, гледам филма, еди, кой си там за индийци, вика, чек да видя какво да. И там се моли едно дете на една богиня. Богино, моля ти се, разреши това да стане така, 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 така. И след това, наистина, не знам какво беше там, този, който беше в затвора, каза, дава детето на майката и те... Слава на богинята, тя ни помогна детето да се даде. Вие разбирате ли каква агитация се прави по... И деца гледат, и вие гледате. Слава на богинята ли? Не може и да кажем слава на богинята. Един
дървен там идол. Много хитро действа лукавия, ма много хитро. С телевизия, знаете там, един монах на време той е писал, намерили са в дневника му. А в последно време дявола ще говори на човеците в домовете им от една кутия, а рогата му ще бъдат на покрива. Коя е тази кутия? Телевизора. Телевизора, а рогата му на покрива. Добре, има ли някой, който да прослави Бога? Бойка. Аз искам да прославя Бога. Бях много притеснена, много с времето. Трябваше да си предам една работа в понеделник, но не се усетих, че понеделник е почивен ден. И Бог направи така, доставиха ми материали за тая работа вчера преди обяд. И нямах никакво време, но благодаря на Бога, че се справи. И за 35 минути съм стигнала от Младост 3 до работата там и успях да си предам и съм много щастлива и благодарна на Бога, защото в трамвая пък разбрах, че поради празника във вторник и понеделника е почивен ден и няма да работи и така. Благодаря на Господа, че винаги е до мене, с мене, помага и има благославие. Искам да изкажа благодарност и от името на съпругата на един мой братовчет, за когото ти, брат Петър, се помоли преди няколко години. И тя каза, аз толкова години кашлях и бях влез с дробовете, той човек като сложи ръка на главата ми, аз от тогава не кашля. Тя е възрастна жена и съпруга й, нали, братовчет ми, той също е към 80 годишен. Той пък в момента е с рак на пикочния мехур и аз искам да го представя за молитва. Николай се казва, от Велико Търно. И да представя още едно детенце, Джереми, за което също съм се молила години наред, но не го бях виждала. Детето е объркано с някаква ваксина. И след ваксината се разболява от Даун. Болестта на Даун, но не го бях виждала. Той е наистина много трагична картина. Живее в Лондон, но майка му довела го е сега в България. Правиха някакви процедури, нека да се молим процедурите да бъдат успешни и това детенция да се възстанови съвършено. Да очисти. Молим за всички дечица, всички малки деца. Бог да ги вакцинира и да ги паси. Майката и бащата да очистят дома си от окултна литература, от порнография, от тия сатанински рок дискове, които хвалят Сатана и детето тогава ще бъде освободено. Но и двамата са християни. И бабата е идвала тук при нас, аз съжалявам, така че бях много... Аз знам, че са християни и като отидем в някой дом на християни е пълно вътре с окултна литература. Християни... Добре, аз ще го кажа. Ти можеш да докажеш. Ще кажа на майката, тя е тук също за детенцето. Да, прегледат и да видят. Отиваме в... Към долу беше. Това беше това село... Това... Варнава ли беше там до едно село има... Ветрен дол. Християни! Християни? Не, моля ви се, и бабата е християнка, и сина, и всички са християни, и майката. И ти взима една книга, е така толкова голема. Български традиции и обичаи. И отваря книгата. И почва да чете. Черна магия се прави, като се вземе малко сажди от комина и брашно и се размисля и не знам какво се прави. Разбирате ли? Черна магия се прави така. И тая книга седи на
Ама чакай бе, това са традиции Бога. Ама какви традиции бе? Черна магия се прави така, па бела иначе. И това са християни. Български традиции и обичай. Луксозна, подвързия, дебела кора, чудесна книга. Черна магия се прави, ти имаш малко сажди, кумина и малко брашно. Последно време ли е издавана? Моля? Наскоро е издавана, така ли? Ма наскоро е издавана. Български традиции и обичай. Вие разбирате ли, че във всяка книга, във всяка книга карват тия боклуци, за да вкарват българския народ под проклятие. Това ли са обичаите на българите? Вие имате ли такъв обичай да правите черни магии с сажди и с други боклуци? Но не е верно, това е лъжа. Ето, това се печати в момента. Това се печати. Внимавайте какво купувате. Кажи, сестра. Искам да благодаря на това, моя внук падна онази вечер от кревата, скачеше, поскачеше и аз му казах да не прави това, защото ще падне. Но докато го казах и той падна и се удари отзад главата, което аз се ужасих, само казах Господи и се оказа, че тук по-горе си е цепнал главата, бяхме в Пирогов, няма нищо и искам да му благодаря. Но много е палък и просто Господи. Еми, децата обичат да скачат така. Да го пази и да... А креватите? Аз му благодаря. Трябва да ги пазите, сега си страдай. Обади ми се, брат, тете, певицата Росица Ганева. Кой? Да, певица. Тя идва тук. Да. Вчера е била на едно такава проява с майки на болни сакати деца. Било много благодатно, тя е пяла, Господ ти е помагал много. А къде е било това? Забравих, някъде ми казвам, не знам, някъде в Северна България, утре ще пее в Детелен. Да се молим за нея, Господ е потък. Амин. Тя е имала един сън, иска да го кажа. Сънувала е с нощи, че в България има много голямо земетресение. Ще има. Да. И Господ, някой казва глас, някаква жена и казва глас и казва, молете се за голямото земетресение. И после молитва. Затова го казвам, Господ знае, а тя е така много, много държи на Бога, много се моли жената, но помоля да го дам. Да, добре. Това е предупреждение за България, защото народа не иска да се кае. Виждат шамарите, земетресения, градушки. Мисля, че на 3-4 ми аз ви обещах, ама не забравих да ги извада. Мисля, че... А това беше в Свищов. А, Свищов. Свищов, да. Било да. Много, много голямо... Да, на 3-4 места се говори за градушките, че Господ ги приготвил за наказание. За наказания... Добре, друг да послави Бога. Излез напред. Ела, ела. Да те видим и тука. А, добре, след това, брате, не, защото... Добре дошъл! Познавате ли това момче? Да! Слава на Бог! Искам да благодаря на Бога за това, че през това време, когато не бяхме в България, той направи много чудеса в живота, както се казва. Всичките неща и видения, които бяха в църквата тук за много случаи, те се оказаха вярни и така на 100%. И благодаря на Бог, че ме изведе от тази ситуация. Още с отиването Бог ми намери и квартира, и кола, и нали, той имаше и за работата. И така, въпреки че много трудно стават нещата, благодаря на Господа, че той ми благослови по този начин. Понеже много хора чакат с месеци и години, пък при мен станаха нещата много така бързо. И така, много пъти се молиме да бъде Божията воля, обаче, нали, Бог казва каква е волята му, ние вместо да вървим с него, това, което той е казал, ние вървим напред и казваме Господи. Това сега с това, нека да бъде волята ти. И така, има
всъщност и това, което е казал да опитва на авторитарото на познанието, за добро и лошо, много често отказвам, че от живота ни да го правим и всъщност и аз съм ги правил нещата и това е по-дълго последствия, с които нали, само Господа така минах без сериозно поражение, въпреки че Бог ми отвори очите за много неща, научи ме на много неща. Там ходя на църква, която има нали, руския пастор, но така много благословено, има помазание, въпреки че хората в църквата, мога да кажа, че нали, както ти казваш, християни, но имат и литература, и която не е правилна и в смисъл живеят по начин, който не е християнски. И това е естествено се отражава и в живота им. И така, много работа. Дякова сега не е време да разказвам. И благодаря на Господа за това, че опази много пъти и живота ми, и на работата ме е пази много пъти и така и ми помогна да успира всички тълности, които съм имал. Слава Богу! Слава Богу! Ти сега си дошъл за малко време или се приближиш? Още 3 седмици. Добре, да се молиме. Прочетете го и го дай на дъщерите ти да го прочитат. Понеже твърдат, че е от Бога, да видят. Така, брате, заповядай. Ела. Падаше, гълците в дизницата, никой не обръща внимание.
аз отивам при Господа, се молим, Господи. Дай ми на сърце ми, казвам. Заради това сърце, Господи Исусе. Докато съм жив, Исусе. Доколко години ти си ми дал, Господи. Нека да видя това лице изцелено пред моите очи, Господи. Исус, ти отгласни, Исус, как казваше. Брат Петре, имай, казва, търпение. Имай търпение, казва. И нямах благословение. И няма изцеление, парете. Но Бог ми каза, малко ви са молитвите, казва. Малко ви са молитвите, казва. Къде е вярата ви? Къде е вярата ви, казва? Наставам те, да казвам, Господи, ти знаеш колко аз съм верен. Ти знаеш, аз съм човек, Господи. Но ти, Господи, преложи ми вярата Божия. Дай ми насърчение, Господи. Дай и церене на това дете. Така, Господи, ти ще познаеш твоето име. И мнозина ще повярва. И моята вяра ще бъде преувеличена. Така се моли. Три месеца. Три месеца хори в църквата. И се моли. И нашия пастор казваше, Билияне, знаеш ли какво ни пречи на нас? Никак не знам. Но знам само едно, че трябва да имаме усърдни молитви. Не казвам, трябва да има и Великден пост. Взимахме цялата църква Великден пост. И ето един ден, когато детето съм, Тилена, много изследване. И дойде доктор, жена ми казва, Виляне, викам дава, кажи ми какво дадохте на това дете да пие. Викам докторе, детето тук било, аз нямах нищо в ръцете си да му дам. Няма. Всичко изчезнало. Няма такава воля детето. Аз голеничих към Господа и казах, Исусе, благодаря ти. Господи, благодаря ти. Сърцето ми се здраво и че от глас се казва, ето, трябва да имате търпение. Ето казва, трябва да се молите усърдно. Ето казва, трябва да се верите. Ето казва, любовта. Да, ето ще. Слава. Затова е молим. От една братска страна. Обичайте се. Не ротайте един върху дом. Когато има болни, идете молете се в болница. Домът му. Когато е заставало лесно, идете подайте му. Защото това, което го дадеш, Бог ще го възбърне в това. Не мислете, че Бог, когато ние страдаме, Той не страда ли? И той страда. Дори казва, не мислете, че аз съм далеч от вас. Вие се отдалечавате, казва от вас. Чрез устата сте много близко, но сърцата ви са отдалечени много от моето име. Не отхвърлите брата си, не отхвърлите сестрата си, не роптайте, не съдете. Аз дори не мога да съда. Бог ще съди моя дец. Той има власт да съди. Всяко колено. И всяко колено ще бъде поклонено пред Него и Той ще съди. Вижте сами и всички може да осъдим. Камо ли аз да осъдим човек? Кой ще може да осъдим човек? Аз съм имал нищо пред Бога. Но Бог не обича всичките равни. Няма черен, няма бял, няма рус, няма хубави дрехи. Но Бог е хубаво сърце. Нека да се молим. Бог да ни промени. Нека Бог да ни промени живота, начина на живота. Нека ти да се покаем пред Господа. И да кажем, Господи, промени ми Исусе. Иди при брата си, при сестра си, кажи, сестро, съгреших пред тебе, прости ми. Ако ти не простиш на брата си, и на сетичката си, знаете ли Бог,
Но сържите, Бог скоро каза, ще дойде, аз съм съдията. Не те постави да съдиш. Нека Бог да го слави. Нека да се молим за всичко това. Нека се молим за пастора. Нека Бог да даде още много дълги години, да държи словото, да ни радва. И Бог да дава мъдрост на всеки един. Защото така са Малки Исус искаше мъдрост и Бог му даде мъдрост. И той чаруваше на народа си. Колко много Исус ни дава! Колко много Исус ни дава! Но някои запитали се, ние какво му даваме Исус? Аз какво давам Исус? Всеки ден Бог ни дава. И всеки ден, и всеки ден час. Бог ще дойде скоро. Нека се покаяме. Нека Бог ни намери чисти и да ни умие всичките. Тук си да бъдем умити и очисти. Нека Бог ни разпусне с Неговия мир, с Неговата любов, за да се благословенията си вкъщи, в нашия дом, при съпругата, при внуците, при децата ни и да кажеме, аз съм благословен на Бога. Бог да ме благослови. Ще преседиме днеска и утре и в понеделник с нашия красно, с моя му, с отим и изцерен, освободен и съртът ми е пълно с радост. И ще величаваме името на нашето. Бъдете благословени. Бъди брат, благословени. Амин. Понякога ми се обаждат и казват, абе, какво ги пускаш тия там пророци да пророкуват? А сега брат Антоанет казва, всичко, каквото беше дадено тук в църквата за мене, се оказа... Чухте ли го? Вярно! 100%. Оказа се вярно, че е така. И отговаря ли Господ? Отговаря. Отговаря. Така, на Методи Панев има ли дъщери тук? На Методи Панев? Няма. Понеже се обадиха, Методи Панев се обади от Америка, че дъщерите му ще дойдат на нашето събрание, имат проблеми с бъбреците. Нали, ако са дошли да излезат напред да се молим. Добре, сега ще прочета бележките. Ако имате вие нужди, брат Христо. Благодаря, юнак! Да. Повторя това, което преди време беше ми казано, нали, да представям страната и народа ни за покаяние и освобождение от духа на Антихриста. Имаше още няколко неща и аз като го представях, нека си нещо съпротива чувства, казвам го цялото, казвам на брат Петър, казвам го цялото събрание, защо не знам, ще го донеса лист да прочета подробно, защото това е преди 2-3 години ми е давано подред, да го прочета някой ден, когато ти кажеш. Да изповявам, че аз също имам книги като брат Сашо, които съм ги задавал, но в Екман имам книги, които са от преди неговото обращение към Католическа църква и съм ги приготвил, но търся място, това не е оправдание, чисто място, защото там има библейски стихове да ги изгори. И така постепенно смятам, че Господ ще ми помогне да очиста дома си. За сестра, моята наборка, ти отговарям. Има ли някой да краде? Аз съм бил такъв, мълчи, сега отговоря. Бил съм като шофьор, точно в държавата кола и си сипам жиголата и непрекъсто лъжа под жиголата да я правя да работя, защото има проклетие. И хай това е било при така начинен социализъм. Сега гледам моята ушия, кара служебна такава фирмена кола и вече на време от фирмената в Лойбо. И ми е жал за нея.
Но понеже с него сме в такива, аз не тия нещо против, той има нещо против мене и не смея да му кажа. Може само само Господи, покажи му, че не трябва да постъпва така. Така че ми днес да се краде. Краде се и носи се проклята това нещо. Да. Понеже ли забрал има кой краде? Ние това се краде. Не, кой краде, повече се краде, колко лъжи. Но сега повече се краде. Не говорим за етажите на Господи, не говорим за нас. Ма на всяка се краде, колко Така че кражбите си ги има, брат Петре, Господ да ни дава с благодата си сила да не ги вършим. Друго какво мога да кажа, моите проблеми Господ ги знае, оплавам и чакам Него. Слава на Господ! Абе, брат Христо, тоя Методи пита, абе брат Христо, излиза много често с неговите 7 проблеми. Поне един не се ли разреши вече? А днес те слушат в Америка и викат, брат Христо, излиза със 7 проблема. Поне един вика, не се ли оправи? Не трябва да слушат много. 7 области. А, 7 области, те не са разбрали. Или здраво, някакъв верки област, стане много животрепящ, Господ го разрешава и аз казвам, слава на Бога. А тези 7 области са всички тук. Те си стоят. Примерно, семейни, здравословни, финансови, квартирни, безработни и други материални и духовни проблеми. Това са области. Но, понеже братите и сестрите има куда с тия най-належащите проблеми, ги споря, аз ги спорям всички, защото те са проблеми. Само 7. Добре. А, Чор, дигаш ръка. Красимир от Лешки Ге е с инфаркт в болницата. Кой? Красимир от Лешки Ге. О, краси, да. В болница. В болница инфаркт. Добре, се молим и за нея. Се молим и за Хавина от Лондон, която има проблеми с кръста. Тя седи по цел ден пред компютъра и там има на колко минути трябва да има почивка, обаче това не се спазва. Поискала от работодателя отпуска нещо да се лекува, той казал, абе, добре си, няма нищо, нищо ти няма, бе, работи, голема работа. Малко си се поизморила и това е, ще ти мине, ама не би минал. Да се молим Господ да я докосне и цери, и я вярваме, че Бог отблизо и Бог отдалече. Брат Антонио. Като каза за кръста и за мене се помолиме, защото нали старата работа ми беше тежка. Да. И от кръста само е брат колене. Колената? Ама болките са сериозни, не да бъдете, нали? Да, да, да. Просто и момент и дед не мога да се ходи. Добре, добре. Сега. За съвършено здраве на майка ми, Славка и за мен и семейството ни, Бог да ни пази от всяко зло. Благодаря ви, сестра Калинка. Благодаря за добрите изследвания, Виктория. За покаяние на моя съпруг Льони. За изцеление на чупения крак на Митко Румяна. За покаяние на нашите синове Митко Динко и Николай, майките. За покаяние на моята майка и семейството Александър. За работа на Златомира, Георги, Веска и Тодор, и Ели и други, ако има. Амин. Брати и сестри, моля ви да продължите да се молите за пълното ми освобождаване от всички духове, които ме нападат, безсъние, страх, депресия, върша всичко на сила. Молете се и за майка ми, Бог ни даде здраве и сили. Благодаря ви, Цветелина. Господи, моля те, смили се за Мария, болна и объркана. Близките я тормозят постоянно и посягат и на нея. Внукът и Иван е безработен, гледа кон, който не може да
продаде. Иван също посяга на нея. За милост и за покаяние на всички. Не е добре това, че близките й посягат да я бият, и внука й посяга и ще ядат бой после по-сериозно. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за сина ми Димитър, Бог да му даде силна вяра и молитвен дух и за подходяща работа и за вяра на цялото му семейство, сестра Ери. Амин. Господ да ми прости греховете и да ми изцели очите, за да виждам наблизо и надалеч. Амин. Моли се, сестро, Бог ще ти прости греховете. Нали знаеш? Боже, прости греховете. Брати и сестри, нека се помолим за Ваня, която е в МВР болница. Бог да й даде покаяние, мир, любов, спасение на душата и ваша сестра. Брати и сестри, моля, помолете се за Владислав, болен от шизофрения. Господ да го освободи, за Петър, Господ да го привлече и за Станислав да се покая. Благодаря ви, сестра Мария. Амин. Други нужди? Кажете. Моята сестра и се възстановила ахилесовото сухожилие. Е бул много краката, чак и колената, не може да ходи. Да се помолим за нея, Светла се казва, но и за покаяние. Добре. Друг. Кристина. За отец Стефан да се помолим, има камъни в бъбриците. Кой? Отец Стефан. Да се помолим за него да му изцели бъбриците и да изчисти камъните. Ами някой го беше срещал, Тимчо майче беше го срещал. Как си? Той казал. Абе, по-добре съм, ама молим ми се за тебе. Е, благодаря ви, поздрави църквата там, нека се молят за мене. И за нашето семейство цялото, защото да. Сме болни, да оздравеем и да укрепи Кристина, да я защити Кристина. Амин. Много я молим. Голема война е. Съгласно каноните, православните нямат право да се молят за нас. Ние обаче имаме право да се молим и за тях. Макар че аз съм сигурен за него, че той се моли за нас против каноните. Добре, друг. За Николай. Също сега се обади и сестра Марта, да се молим и за сестра Марта и за Николай. За спасение и благословение, обаче, ако ме слуша, тебе майя дъщеря е в Англия, да каже на майка си, и аз си казвам, да се помири с братци и сестрици. Не може да бъдем във война с братци и сестри и Бог да ни благослави. Помирете се, колко е простичко. Сестро, батко, како, прости ми, прости ми, моля ти се. И нещата се оправят. Разбирате ли, че ако ние от сърце не простим греховете на братята и сестрите си, Бог няма да ни прости и няма да има никакъв резултат. Брат Патриков и между. Сега е време за абитуриенти да се помолим Господ да ги благослови с мъдрост, с благочестиви планове за бъдещето си, както и за празничните дни, които имат да преживеят, защото някакси духовете ги възбуждат да правят различни оригинални неща, буйни и застрашават и живота си, и здравето си, както и на своите съученици. Като две от тях са мои племеннички Теодора и Мария, също да ги включим в молитвите си. Горяна предстои да ражда всеки момент. И така. Добре.
Господ да й помогне да се увеличава населението на България. А, друг? Кажи си, сестра. За? Чакай, чакай, не чух. И за мен да се помоли да си намеря подходящата за мен работа. И за тебе подходяща работа. Добре. А, кажи, сестра. Нека да се помолим за Юлиана от Старския дом от Дървеница. Никой няма кой да отиде. Води ли се? Юлиана. Юлиана. Тя е на место като този човек, където е бил парализиран. А тя не мърда на никъде. На никъде въобще така не живи мърда. И просто много вярва, че Бог може да изцели, ако се помолим в Юлиана. Ако пък може... Как се казва? Юлиана. Оляна от Олянов. Да. Тя е кръстена на Лени. Да. Няма никой при нея, кой да ходи. Ще се молиме, но да се отрече от комунизма. Амин. Добре, друг има ли? Ако няма, да се изправи. Слава да бъде името ти, Господи. Нуждите на Твоя народ са много, но от всички тях Ти си мощен и силен да ги разрешиш и да ги освободиш. Преди да бъдат написани тия бележки, Ти ги знаеш. Искаш от нас само да вярваме, да се смиряваме. Ако се наложи да постиме и молитвите ни да бъдат по-усърдни за освобождаването и развързването на Твоите деца. Молим Те за сестра Цветелина, Господи, дълго време страда от бесъние, от страх. Тя може би твърди, че няма нищо, което да за изхвърляне от къщата, но ако има нещо, което е причина за този страх, ако има нещо нечисто, нечестиво, окултно, еретическо, ние те молим да го откриеш, за да бъде очистен дома и да настане мир и в дома, и в душата. Ние вярваме, че от Тебе иде мира, от Тебе иде и царението. Молим Ти за тази сестра, която ни пише да се молиме Бог да й прости греховете и да й цари очите. Страшно и чудно си сътворил нашите очи и ние те молиме до костния и цари очите и Господи. Молим Ти за Димитър да му предадеш вяра и молитвен дух и подходящата за него работа. Милост за Златомира, Георги, Веска, Тодор и други, които имат нужда от работа, отвори врати, за да работят подходящата за тях работа. Милост за сестра Мария, която е болна и объркана. И близките я тормозят, посягат, бият я, внука я бие. Защити я от тия близки, които си въобразяват, че тя може би се прави на объркана. Да се сместят и да се опомнят. Господи, защити тая измъчена душа. Милост за Владислав, болен е от шизофрения. Господи, Ти си мощен да го освободиш. Ние сме свидетели на развързани, освободени от шизофрения. Когато те или родителите им, или роднините им се обърнат с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили към Тебе. Молиме Те за Петър. Господи, привлечи го към себе си и помогни на Станислав да се покая. Молиме Те за сестра Ваня, която е в болница
Господи, подари спасително покаяние, мир и любов и спасение на душата, а и изцерение на тялото. Милост Господи за майката на Александър и за цялото му семейство. Милост за дома на Станислав, подари спасително покаяние на този дом. Подари спасително покаяние на Митко, Динко и Николай. Покажи милост, Господи, към Митко и помогни чупения му крак правилно да зарасне и да оздравее. Подари спасително покаяние на Льони. Молиме те за съвършено изцерение на Славка. Мили се за нея, Господи. И опази домът на Калинка от всякакво зло. Сега те молиме, Душе Святе, мини от глава на глава, от сърце на сърце и чрез силата на изцерението в Исус Христовото име. Изпълвени са силата си. Алилуя! Алилуя! Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай късоглезство. Изцерявай дългоглезство. Да можат, които имат проблем, да виждат и наблизо и надалеч. Изцерявай уши. И царявай хранопроводи, и царявай сърца, и царявай и нормализирай кръвно налягане, и царявай кости и стави. Молиме те, и цари кръста и колената на брат Антонио. Господи, докосни се до него и цари го. Явно, че се е претоварвал в тая тежка работа, където работи си, но ти си мощен да го възстановиш и да го изцериш. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове, жлъчки, панкреаси. Премахвай колити, гастрити, язви. Алилуя! Изцерявай колена, стави. Молим те, Господи, изцерявай захарен диабет. И царявай епилепсии, и царявай безсъния, и царявай пропъжда и всеки страх. Молиме те, и царявай и душевно болни, които имат проблеми. Молиме те за учениците и за студентите. Молиме те за абитуриентите да не билнеят. Опази ги от катастрофи. Опази ги, Господи, от наранявания. Молиме те, вразумявай ги. Молиме те също така, пази ония, които пътуват по пътищата от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Молиме те за тия, които пътуват по море, по въздуха. Пази ги, Господи. Молиме те сега за нашата сестра Хавина, която е в Англия. Докосни се до гръбнака й. Изцери кръста й. Премахни болките в гърба, да може да си работи спокойно. Премахни главоболието й, Господи. Ако има някаква причина или книги или нещо в дома й, насочи погледа й да очисти дома си, за да бъде освободена и разбързана. Господи, ако срещу нея са изговорени клетви и проклятия, съсипи ги, разруши ги, унищожи ги, Господи. Молиме те, направи нищожни клетвите на магьосници и гадатели, брачки. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, алилуя!
Aleluja! Aleluja, slava tebe, Gospodi! Molim te za brat Metodi, blagoslovi trudom u Amerika, eto работата je potrgnala veće, blagoslovi negujte daštiri i sirigi, i siriba vrecite im. Gospodi, premahni bolkite i daj im savršeno zdrave. Molim te za всички други наши sanarodnici, които са po целия свят, в Америка, Канада, Германия, Чехия, Франция, ЮАР, Китай, Индия. Господи, благославяй ги, пази ги и помаги. Молим те за нашите брати и сестри от Молдова и Бесарабия, които също ни гледат и слушат, и те молиме, благославяй ги, ръководи ги, пази ги, помагай им, Господи, да израстват във вярата, слава да бъде римето ти, алелуя! Молиме те, опази страната ни. Ето имаше предупреждения за катастрофални земетресения в България. Смили се над народа ни, смили се над България. Смили се също и над източна България, за която имаше откровение, че ще има наказание за Каварна и Варна поради големия разврат и отстъплението и окултизъм. Смили се, защото там имаме брати и сестри, вярващи, хора, за които ти си умрял, Исусе. И ако има 10 души във Варна, пощади града. Ако има 10 твой чеда в Каварна, пощади града. Слава да бъде името ти. Алилуя, слава тебе, Господи. Благодариме ти, славиме ти и те величаваме, Свята Тройце. Слава да бъде името ти. Изпълвай ни със силата си, Души Святи. Алилуя! Алилуя! Изпълвай ни със силата си. Говори, Господи, защото слугите ти слушат. Изобличавай, наставлявай, насърчавай, освобождавай, изцерявай, Господи, слава Тебе, благодариме Ти, благодариме Ти, слава Тебе. Молим Ти за всички уния, които не са на нашето събрание, но имат проблеми, премахни главоболията им, премахни болките им, молим Ти за съпругата на брат Латин, изцери я, Господи, помилвай я, сине Давидо, смили се за нашите близки роднини, молим Ти за братята в Горна Оряховица, молим Ти за братята в Ловеч, благослови ги, Господи, помилвай ги, утвърждавай ги във вярата. Милост за брат Мариан, Господи, вдигни го съвършено, го изправи. Молим Те, Господи, лекарите казват, че той няма гръбначен мозък, но Ти имаш резервен гръбначен мозък. Живот, творящи душе, свети, молим Те да изтъчеш нов гръбначен мозък в гръбначия стълб на Мариан, да го обтигнеш, да го укрепиш, да го доведеш при нас, да се радваме заедно с Него. Алилуя, слава Тебе, Господи, благодарим Ти. Молим Те за сила, духовна сила, на братите и сестрите, които им е жал да се разделят с една книга, с един предмет, с един боклук. Господи, сили им дай да късат и да фърлят всичко това, което не ти угодно, защото си ни предупредил. Не внасяй никаква мерзост в дома си. Всичко това, което те оскърбява, да бъде изхвърлено от домовете ни. Слава да бъде името ти. Благославяй ни, ръководи ни, пази ни, помагай ни, Господи, защото без Тебе нищо не можем да сториме. Смили се за ония хора, които са с родени, с дефекти и при които нашата сестра е ходила да пее. Тия деца, Господи, и тия люди там, зарадвай ги, утеши ги, утвърди ги във вярата, защото на такива е небесното царство, измъчени и страдали. Ти си мощен и силен да ги привдигнеш, да ги укрепиш, да им дадеш сили и благодат.
Помилвай нашия брат Петър, Господи, както си вдигнал Мариан, дигни Петър и укрепи го и доведи го тук, да го видиме, Господи, слава да бъде името Ти, милост за сестра Краси, която е в болница, Красимира, не знаеме каква е причината, имаше някакво белодробно заболяване и церия, укрепи краката и ставите и костите, укрепи я, възстанови и церия, Господи, помилвай я. Слава Тебе! Господи, Ти ни виждаш, ето пред Теб стоим, кой какъвто проблем има, молим Те, разрешавай проблемите ни и помагай ни да търсим първо Твоето царство и Неговата правда и останалото Ти ще се погрижиш. Молим Ти да се погрижиш за сиромасите, за гладните, за ония, които нямат средства да си платят консумативите. Господи, помилвай ги! Също Те молиме, Господи, за работодателите. Това предупреждение на папата към работодателите, че ония работодатели, които удържат заплатите на работниците, вършат смъртен грях да стигне до всеки работодател. Смили се за управниците ни, Господи, да не се боричкат сега, едни други да се плюят, едни други да се обвиняват и ругаят, когато знаем, че до един са от един дол дренки, за това да престанат да се ругаят, а да помислят да си подадат ръце и да мислят за доброто на България, а не за злото. Господи, издигни ни благословен от Тебе, президент. Не допускай нечестив президент да седне на този престол и оттам да праща лъжливи послания. А нека да бъде избран благословен от Тебе човек, който да бъде канал за благословение на България. Алилуя, слава да благодарим! Благодарим и Ти, Господи! Молим и Ти за братята и сестрите в Плевен, за братята и сестрите в Ловеч, за братята и сестрите в Троян. Господи, благославяй ги, ръководи ги, пази ги, помагай им. За братята и сестрите в Елой, Господи, слава Тебе! Молим и Ти за всички Твои люди, които искрено Те търсят от искрено сърце, православни католици или евангелски християни, които искрено Те търсят, помажи ги, благослови ги, изпълни ги със сила, Господи. Изцерявай ги, молим Те, Господи, пресечи плановете на Сатана за раздор и размирици между християните. Съсипи плановете му. Господи, да се явят Твоите планове на мир и благоволение между християните в целия свят. Слава да бъде името. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти! Тука си, Господи! Тука си, Души Святи! Действай със силата си! Изцерявай! Развързвай! Освобождавай! Молим Те сега с Твоята сила да посетиш дома на сестра Розалия и там, в Твоя дом, да смачкаш главата на змията, да разрушиш делата на дявола в живота на Кристина. Развърши, Кристина, освободи я, Господи, помилвай я. Слава да бъде ни! Алилуя, слава да бъде ни за Ти! Милост за Николай! Освободи го от цигарите, освободи го от всичко това, което му пречи да дойде между нас. Мило за сестра Марта и за нейния Николай. Господи, помилвай ги. Слава да бъде името Ти. Благословено да бъде името Ти, Господи, на силите. Молиме Те за малките, за децата, които не познават левицата от десницата, пази ги! Пази ги да не им насаждат главите атеизъм и безбожие!
Молиме те и за възрастните, за старците, които са на преклонна възраст. Сили им давай да устоят във вярата. Господи, до край да опазиме вярата. Слава да бъде римето. Слава да бъде римето ти, Господи, благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани, души святи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Ярко победим Бог Божец, Вседържител, Борец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Святия, и Ева Мария, и Слава Човечка, и вероятна за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството пришле и умрай, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който до Цай сложи, когото се поклани и го слави, наравно с Цай Сина, и който е говорил чрез пророци, петна свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение до мъртвите и живот на вечния век. Амин. За дрехите. Хайде, Патър. Господи Исусе Христе, въщаваме пред Теб с надежда за изцерение. Ние тук присъстващите и онези, които са предали дрехите си, за да получат облегчение и изцерение на духа и телата си. Вярваме, Господи, че Ти си тук и при тях. Вярваме, че Ти си вездесъщ и си навсякъде и че Ти чуваш немощните молитви на вярващите брати и сестри. И се надяваме, че ще бъдат изцелени безотказно. Както и ние тук присъстващите също ще бъдем посетени и изцелени от Тебе. Благодарим Ти за всичко това, което правиш. Благодарим Ти, че следи живота ни и ни направляваш да вървим в пътя на вярата и на истината. Помогни ни всеки път, когато се срещаме с Теб, да получаваме по един нов урок, който да затвърждаваме и да продължаваме напред към върха, към небесата, по стръмната Божия пътека. Благодарим Ти за всичко. Амин. Амин. Така, ако има видение или откровение, да бъдат изповядани.
Антон, имаш ли? Имаш трябва да станеш от какво да пореш, знам, че ти не ги пишеш да не ги забравим. Ето като бих това. Ето, тук са микрофоните и се обърди обратно. Ето като запишам. Да. За Цвети в началото, като се молихме. За кой? За Цвети. За нея видях като че ли все едно нещо като е мраморно такова високо, все едно е ходила някъде на някакъв гроб или нещо такова. Да. Нещо такова. И оттам се е натоварял. Може би, не знам какво е точно, като паметник е нещо мраморно такова. За тези, които работа търсиха, Димитър ли беше едно момче, и след него другите имаше така вятърна мелница голяма. За другите момчета, които пак за работа, имаше една тясна пътека отстрани, ивиците черно-бяли и води към някаква сграда. Те са много сега, аз ги забравих и хората. За човека, който гръмначния мозък ли беше, Мариан или кой, имаше някакви еленови рога. За другия, който кръста го болеше, и врата, мисля, че беше една бучка захар, която е кафява. Кафява бучка захар. Кафява бучка захар. Да. Едни момчета, които пак Динко и Николай, някакво още момчета има за някакъв пак духовен проблем. Някакви коне, които така на нещо като тъмна ливада са застанали пасът. За сестрите от Ахилой, едно като камбана така. Ахилой. Да, училище называем се тия камбаните, да. Които са така някакъв камбана. Работа на църквата да призовава хората да идват в църквата. Да. За дрехите накрая едно седло имаш такова, като от кон седло, кожено. Кожено седло. Но, ново седло, което сама за дрехите. А? За дрехите. А, за дрехите. Да. Едно отколкото самар. Седло. Ами дрехите трябва да последват примера на Мариан. Той е на количка, но е редовно на църква. А тия хора, които им носят дрехите, каните ги да идват на църква. Може да не е тук, да ходят некъде на църква. И да се молят. За сестра Цветелина. Значи, виждам е така една книга, аз съм от тук и гледам. Дебела книга, вчера продължих като Библията, обаче не мога да твърда е така. И е така отворена. Ма каква е? Дали е Библията, дали е нещо друго, тази книга, не знам. Има, аз сега се сетих, има една книга Закон Божий. Тя е на Православната църква и там имаше неща, които още като четех, не бях съгласен с нея, но може би тя последно ще я изхвърля, защото тя е Библия. Тя е всичко пълно вътре в Библията, ама има някои такива учения, които не ги разбирам. Това е за мен, пък за нея не знам какво е. Сега, извинявам, че те прекъсвам. Обади ми се една сестра и ме пита. Брат Петре, подариха ми една книга Нашата вяра. И аз се попитах от архимандрит Серафим, да. И в тази книга пише, че по-големия брат на Исус Христос ги е придружавал до Египет. Вярно ли? Yeah. И понеже по тази книга се учи в Богословския факултет и се държи приемен изпит. По-големия брат на Исус придружавал Исус и Дева Мария до Египет. Какъв по-голем брат бе? Сега. Яков брат Господен. Олег? Яков брат Господен. Нема Яков брат Господен, не мой брат, той нема братя. Той мой втори братовчет по майчина линия, втори братовчет. Яков мой втори братовчет. Яков брат Господен е по-големия брат на Исус Христос, какъв по-голем брат? Тея Мария
И сега ме пита тя, в тази книга какво да я правя? И това нещо го махни, макар че архимандрит Серафим, велики работи, нали по него се учи Богословския факултет и православието, а той е свят човек, той е свят. Нямам нищо против него, той е покойник, но когато беше изцерена Здравка Петрова, нейните дъщери отишли при него, понеже при него се изповядваха и беха казали, разказали историята, майки беше напълно парализирана, не можеше да мърдне от леглото труп и стана, молихме се, една кратка молитвичка стана. Кой се моли за нея? Ами Петър Велев. Той човек няма да го поздравяват. Това изцерение не е от Бога. Вие виждате ли какво става? И най-мъдрия, и най-святия прави грешки. Е, от Бога ли изцерението на тази жена? Ми от Бога е, разбира се. Това изцерение не е от Бога. Защо? Защото се е молил Петър Велев. Ако беше се помолил, той значи тогава щеше да бъде от Бога. Разберете, няма такива братия. Те се наричат братия, но не са братия. Тя е дева, присно дева. Родила го е и останала девица. Не познава мъж, никакъв мъж. Нито Йосиф, нито ли. Йосиф е старец. Разберете го това, един път завинаги. И не ме питайте по телефона. Ама неговия по-голем брат е бил с него. Какъв по-голем брат? Какъв по-голем брат? Ама така пише, и ми пише. Грешно пише. Това би означавало, че тя не е дева. Моля? Това би означавало, ако се приеме това, би означавало, че тя вече не е била девица. Ми не е била девица? Ми да. Как ще се приеме такова нещо? Това пълна... Ема пише го, ето, в нашата вяра. По-големия брат на Исус го е придружавал до Египет. Кажи, брат Тодор. Тук има нещо, което Давид казва, сега това беше, ние сме си показали това, но Давид казва в 50-я псалм, ето, беззаконие съм заченат и грях ме роди майка ми. За всички ни това важи, за Исус Христос. Нито е заченат беззаконие, нито е роден по този начин, по който всички останали ние сме родени. Това трябва да не го забравяме, да, знаем го. Ама ето виждате, брат означава нещо друго, не това, за което сега в момента говорим. Връзката трябва да е направена. Брат означава нещо съвършено различно, означава, че Исус Христос е като всички нас, защото няма доказателство, а в момента Света Богородица и сега е доказателство за Неговата святост и за Неговата синовност на Бога. Божия Син. По тази причина има свидетелство. В момента то стои и е на лице. За разлика от всичко друго, което се говори. Няма как да има братя и сестри, които са от Света Богородица. От Йосиф, ама Йосиф не моя баща. Йосиф не моя баща. Има. И Яков е един от тях, който е бил на 3 години и се провождал. Това е вярно, обаче не е вярно, че е брат. Той е брат в очите и в съзнанието на юдеите, защото те го възприемат, за да не го убият с камъни и майка му, го възприемат, че е син на Йосиф. Това е причина. Така. Знам, че някои пак не са доволни, но ще загазите, ако проповядвате тая ерес. Аз вече познавам много хора, които се заинатиха и продължиха да я проповядват, а тоя ерес, че Яков Йосиф Симино Юдас ги е родила Дева Мария и закъсаха. Защо? Ето, казвам ви, бехме в Русе, двама от пастирите имат проблеми, страхове, нощно време, не могат да спат, страхове. И от дума до дума стигнахме до там. И те казват, а ние сме убедени, че тия четиримата ги е родила Дева Мария. Е, щом сте убедени, довиждане. Довиждане. Това е положение. Разберете го. Не позволявайте да ви трапат такива лъжи. Това са масонски измислици. Карай на там.
Имаше ли такова име Златомир нещо? Златомир имаше бележка за него. И други са нещо? Да, за работа. А, точно така, работа. А, виждам човека, обаче виждам го в кръста тук с пояс от звънци. Такива пояси носят кукери. Кукери. А има един, дето свири на гайда там по около университета и той носи такъв пояс. Звънци не съм го питал какъв е. Ако тия хора, ако тия хора се правят на кукери, да знаят, че трудно ще се намерят от Бога работа. Не може да служим и на Бога, и на кукерите, и на дяволите. Дявола не се плаши от другата на кукерите. Това не го е страх. Това е езичество. Езичество. Ако има как от пръстите си, от телевизиите да измукат некои езически обичаи, веднага ще го покажат. Веднага ще го покажат. Ако има некои езически обичаи, бъде. Та от тракийски ли ще бъдете? От къде ще бъдете? Да може, ето ние сме езичници. Не сме езичници. България е християнска страна. Макар че 90% от българите не се причистяват, не участват в Господната трапеза. А това е много важно. Много важно. Нека ме чуят всички християни, които не се причистяват. Ако не пиете кръвта ми и не ядете тялото ми, нямате дял с мен. Това са думи на Исус. Може да сте велики християни, ако не го правите, нямате дял. Продължавай, брат Христо. Чай да седна аз пак. Много хора бяха предложени за покаяние. Да. За всички тях така на моменти виждам в близък план череши на дървото. Ама такива точно толкова тъмни като маслини. Чудих се сега, ако е маслина, тя маслината, когато е маслина, тя е зелена, след това става черна. А това е, като по-скоро са череши, е много едри тъмни, тъмни като черни маслини. Да, черни. За покаяние. Може би означава идете, сторете дела достойни за покаяние и елате да се кръстите. Значи тия хора, за които ние говорим да се покаят, те трябва да направят дела достойни за покаяние. Знаете ли кои са тия дела? Да изповядат греховете си. Да изповядат греховете си, да се молят Бог да им прости греховете, за да ги освободи от проклетиите и да ги изцери. По-натам. За Варна и Каварна се моли да не пострадат. Да. И чух това, това казвам. Своите си ще опазим. Каквото и да стане във Варна и Каварна, неговите ще бъдат опазени. Да. За Мариан, така отдалече виждам, като Виенско като колело, обаче да. Виждам така отпред, така че мога да разбера това там люлката, да има ли хора, не има ли хора, но така в дълъчината Виенско колело. Света, още в света има работи, които трябва да се очистят. И за сестра Розалия за дома и виждам нещо като водопад, но не мога да разбера дали е водопад от поточа или от река. Просто така чисто идва срещу мен чиста вода и пада изведнъж надолу. Господ дава благодат за Твоя дом. В бележките. Значи един мъж с дълга бяла роба ги държи в ръка. Може да е Христос. Ще бъдат разгледани бележките. Да. И оние, които се каят и вярват, ще получат оправдание. Така. За търсещите работа, работете на Божията нива. Владислав ли беше този с шизофренията? Да. Майче Владислав, да. Владислав ли беше този? Е, не помна. А, добре, как? Този, който е болен от шизофрения. От шизофрения. Значи един автомобил от началото на 20 век с манивела на двигател.
за стартиране на двигател. Има нещо от минало. Така, друго, има ли парче? Пак и за вариант. Антонио. Антонио. Виждам го да се качва по въже, на ръце се изтегля по въже. Трябва да усилиш усилията на ръцете, да освободиш малко краката. И сега, може да има нещо, защото ще си опънеш кръста нагоре като. Има едно такова упражнение, нали така ходят да се опъват хората, да им се опъват кръст. Абе, Господът е докосне, но и физкултурата си има значение. За Калина. Значи виждам тежкоатлет в синьо трико, дига штанга. Тежко е положението, но Господа даде победа на майка и на целия дом. За братята и сестрите в чужбина. Значи виждам едно стъклено сърце, което представлява като лупа, увеличава, като увеличително да. Стъкло, поставено в жълта рамка. Не знам какво ще рече. Кажи ми. Православното вето казва, че канона ни не позволява да се молят за нас. Забранено е да се молят за еретици, а ние не сме еретици. Е, как? Те казаха всички евангелисти, всички католици са еретици. И така го казаха всички евангелисти, всички католици са еретици. Добре. За сърцето. Стъклено сърце, което така? Е като лупа в жълта рамка. За българите в чужбина. Бог ще ги опази, аз така го разбирам. Ще опази сърцата. За нечестивите работодатели горко им. За братята и сестрите на територията на България се вижда карта географска и където има вярващи, има кръщчета. Значи във всяко село, град има. Бог ги знае. Това е. Друг има ли нека? Антонио. Така, за Цветелина, като се молихме, я виждам, че се кара с някой. Не знам с кой, но с някой се караш. Карам. Свети, нема да се караш с никой. Не знам, така виждам. За Мария, една змия, брат Петре, върви и отзад змията такава следа мокра. Мокра следа. За Мария, която я бият там години. Да. За Хавина един гръбнак и на гръбнак има като перчато ключе и се навива. Обаче не ръка, ами само се навива. Къде е това? Как че? Хавина. На Хавина в гръбнака отзад. Да. Едно ключе перчато, обаче не го навива никой, а само така. То само се навива. За... И се навива, защото се върти в дясно, не е наляво. Добре, тя ще ми събари. Какво е това? За Мариан, една лампа, брат Петре, обаче като се люлея, ама така, като се едно земетресение, не светеше лампата, не знам. Но се люлееше много. Все едно... Той е разлюлян сега от това състояние, но обаче лампата трябва да свети. Не е лошо. И за дома на Розалия, една пукнатина така някъде, стената и там нещо се крие, като все едно змия има някаква и се крие. Ти като викаш сега Господи там да отидеш, това е дом, нали така. Да. Скрива се тепе под натина на змия. Крие се някъде дявола. И знаеме защо. Друг има ли? Ето тук. Да. Ами, благодаря на Господа, че ми изцели напълно и ми даде даже и количка да не носа тежко. Това най-напред. Ами, за Индия и Китай, вярващите,
Значи нещо като хоругва, нали, знаме ли е това нещо такова, обаче имаше котка на него. Така, глава на котка и така малко. Една такава типова котка. Еми, голяма съпротива има там. Преследват ги. Християните в Китай и Индия ги преследват. Това е. Друго. А за абитуриентите имаше първо само някакви очи, такива в тъмни, и после пак някакви физиономи в тъмнина, на нам дебни, какво е. Еми голяма част от абитуриентите са в тъмнина. Те си мислят сега. Свободени. Край. Завършихме средно образование и живота е пред нас. И за този Мариан... И ще си спомнят после за ученическия живот. За Мариан. За Мариан, пак като миналия път за два момче, дето гръбнашния стълб, тогава вижда само едно светещо като прешлен, а сега виждам повече пак като прешлен има със светещи пак. Светещи прешлен. Господ да му даде светещи прешлен. И ми смисъл, че сигурно Господ го лекува. И за Розалия, за Розалия имаше като при молитвата в началото, като някакъв прозорец, чъклен такъв малък, и изведнъж като че нещо излезе, като нещо черно излезе и там се счупи прозорец. Така неравно се счупи. И нещо излезе от прозорец и е пасна някаква много огромна физиономия, ако се отвори на това, като се затваряш. И постъпва, ама излезна от прозорец. Нещо излезе, да. И го счупи. И да се маха от там вторично. А и пасна някаква физиономия, ако се отвори на това, много огромна, такава жълта никога. И почна да се затваря стата. Модета с тя, не знам. Ами вижте се, а той се явява пред Криси така в тази физиономия и я плаши и тя се е разтреперва. Господ да го пропъди. Ела, ясно. Значи при първата молитва, още преди хваляне, първата молитва. Но беше наясно нещо като предмет, като поставка, и му се виждаха така работи. Отгоре не мога да кажа какво имаш, но ето така му се виждаха кърчета или ръбовете. Това в началото на първата молитва. Така. А иначе ти когато каза пак на тая, по време на тази молитва, все по-близо нещо такова каза, души. Нещо като души. Така е. Идва душ от небето, помазани. Господ изпълва се. По-често трябва да се молим и по-често трябва да се обливаме с благодата и така ще се доближиме до Бог. Така. Димитър, значи Димитър, това мисля, че са два рога. Два рога и тук имаше нещо, което не мога да го различа какво е, но имаше два рога за Димитър. Това Димитър, дето иска да се покае и се виждат кукерски работи, сега се виждат рогове, значи има друго. Има езически работи в него. Как се покава, ако следва езически такива обичаи. Давай на това. След сестра Ваня и преди следващия, не чух кой беше, не мога се сетя. Преди следващия, след сестра Ваня, едни банани се появиха. Често ми се появяват, но сега пак имаш. Плугове, добре, добре. Сега тук за очите това не съм много сигурен какво беше. Нали Божия дух да изцери очите ни ми нещо. Аз на това го приличавам на челюсти на крокодил, но не съм сигурен. Нещо подобно. Ето така, две такива, които се палиха много хубаво. Така, значи сестрата, по повод за сестрата, която да изчисти дома си от книги. Имаше някаква такава сестра. Да изчисти дома си от мерзка литература. Значи за момент си изписа думата Библия. Е така както е тук върху кубицата на това издание. За момент тази дума и нещо подобно на Савия. Нещо подобно на Савия след това. Да, да, меч. Така. Божието Слово е духовният меч. Да държи Божието Слово, а другите книги да ги очисти и да ги свърли от дома си, ако иска да бъде освободен. Сега за Варна и Каварна, както са тия тетивата на лъка, мисля, че е това. Кой е това? Ами не мога да го опиша нещо подобно като на тетивата на лък, но ето тук в основата му имаше нещо друго. Перо.
Не, не знам дали е перо, не е перо, нещо изпитвено такова, трудно ми е да го пиша. За Варна и Каварна. Еми насочен е Божия лък към Варна и Каварна. Тия кукерски глупости там ще има нещо. Вие знаете колко време предупреждавахме и предупреждават за пет да спръст тия кукери, докато ги разтресе и те пак си продължават. Не, те пак си продължават. Нема да се опомня. Каварна е рок-музика там, рок-фестивали. И после като ги завърти, ще казват откъде на къде, защо Господ не е справедлив. Напротив, справедлив. А там. За Мариан. За Мариан. Нали, ето такова нещо. Ос. И нещо като колело, само че не е стандартното колело, а не такива като витла и като перки. Много, много особено. Много интересно. Ама не мога да ме не става. Така, за сестра Красимира, значи мисля, че беше фенер това и светеше. Или фенер, или лампа, но светеше, да, за сестра Красимира. И тя вярата си я държи. Сега за президент, понеже се молехме, и ето виждаш как съм го нарисувал, по-хубаво от това не знам. Това са нещо като слама, като тревички, те се въртят. Това е за президент. Не, представя какво може да значи. Сега за християните, това пак беше така някакси леко неясно, но ми приличаше на око, на око и над това око нещо като ресник за християните. Въобще за християните, пазете се от окулта, окото е символ на око. Много се пазете, не дейте да го подценявате. Ами, тая врачка, да видим, оная, да видим. Хвали. Още две. Значи за Отче наш, когато се молихме по време на Отче наш, на частта хлябът наш насъщни, една лампа на стол, на лампа със съвъжо. Така че продължавайте да се молите с Отче наш или слушайте тия учители, които казват след, като сме кръстени Святия Дух, няма нужда да се молиме с Отче наш. Да. Им вярвайте. И за дрехите, само да кажа, за дрехите имаше значи една лява ръка. Ето така, така беше позиционирана, една лява ръка за дрехите. Беше така позиционирана и един нещо като мокет или килим, чиято предна част беше така навита. Ами, за дрехите Господ ги вижда, благославя, помазва, но хората трябва да се покаят, да сторят тела достойни за покаяние. И тогава Господ действа. Ами сега да се изправим и да завършим. Thank you.
а Бог намира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ни направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълняваме волята Му, като върши в нас каквото Му е благоугодно чрез Христа Исуса. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Му в целия свят, от сега и до века. Амин. Нас довиждат.